Свидетелството на Асен Борисов. През 2019 година претърпях изключително тежка катастрофа с мои приятели. Инцидентът се случи между Неделево и Голям Чардак. Преди катастрофата бяхме отишли на язовир Пясъчника. Бяхме там с приятели и братовчеди. Взехме алкохол и въдици с идеята да ловим риба и да останем за през нощта. Но плановете се промениха. Всички решиха да се приберем. Аз бях изключително изморен, защото работех тежка физическа работа. Казах на моя приятел, че ще легна да спя на задната седалка. И заспах в колата. След няколко минути си спомням само удара. Движехме се с около 220 км в час. Ударихме се в електрически стълб. След това колата се преобърна по таван и се удари в три дебели черници, като се въртяхме около 50 метра по таван, докато накрая се блъснахме в бетонен гараж. След това не помня нищо за няколко минути. Не знам как изобщо се събудих след такава катастрофа. В колата бяхме 3 души. Когато дойдох в съзнание, бях затиснат. Целият ми ляв крак беше натрушен на 3 места. От бедрената кост до коляното. Ръката ми беше затисната, главата ми беше ударена в гредата на колата. Виках за помощ, но нямаше никой. Плачех, крещях, а болките ставаха все по-силни. Усещах, че всеки момент ще умра. Казвах си, нямам шанс да оцелея. В този момент видях газовата бутилка, която беше до мен. Започна да изпуска газ и да свири силно. Беше на ръба да избухне. Тогава дойдоха хора, но нищо не можеха да направят. Аз продължавах да плача и да викам за помощ. Започнах да губя съзнание. Вече не чувах никого. Тогава се обърнах наляво и видях духа на смъртта, който ме чакаше да ме вземе. Казах си, ето, така умирам. В този момент извиках към Исус. Израснал съм в християнско семейство и съм чувал за Исус най-вече от дядо ми, който беше Божий служител. Казах само 3 неща. Господи, моля те, прости ми за всичко. Предавам духа си в Твоите ръце. Но, Господи, ако искаш да Ти служа, моля те, изкарай ме от тук и ме възстанови. В същия момент дойдоха пожарникарите и линейките. Извадиха ме от колата. Приятелят ми, който шофираше, почина на място. Другият ми приятел изпадна в кома. Мен ме закараха в Умбъл, Свети Георги, в отделението в Пещера. Родителите ми не знаеха нищо за мен. Бях много непокорен, не слушах родителите си, носех в себе си метални предмети. Железен бокс, по 2 ножа, вериги. Живеех лош живот. В болницата Сатана се опита още веднъж да ме убие. Бях на 16 години и без присъствието на родителите ми не можеха да ми направят изследвания. Оставиха ме захвърлен в коридора като куче. Аз крещях от болка. Помня ясно как дяволът притискаше болките ми, за да ме убие. Но слава на Бога, той не позволи. Бог изпрати един човек. Помня, че беше от Изгрев и говореше на труски език. Той ми каза, аз не съм ти баща, но ще те вкарам в скенера. Този човек излъга, за да спаси живота ми. Вкараме и ми направиха изследвания. По същото време баща ми вече беше пристигнал в болницата и ме търсеше. Лекарите разбраха, че човекът е излъгал, но Бог го беше пратил точно на време, за да ме спаси. След това ме вкараха в операция, продължила 7 часа и половина. След операцията ме настаниха в интензивно отделение за 5 дни. Когато се събудих, видях хора около мен. Опитах се да стана, но не можех. В краката ми бяха поставени импланти. Бях напълно неподвижен. И в болницата дяволът се опита отново да ме убие. Вдигнах вътрешна температура, а никой не знаеше от какво е. На 13-тия ден, точно когато трябваше да ме изпишат, дойде сестра да смени превръзките. Когато отвори превръзката на главата ми, видях големи парчета стъкло. Веднага повика лекаря. Лекарят каза, моето момче, спешно трябва да те подготвим за операция. Направиха ми операция на главата, която продължи 3 часа и половина. Извадиха всички стъкла. Няколко часа по-късно лекарят дойде при мен и ме попита как съм. Аз го попитах. Защо беше тази операция? Аз трябваше да си тръгвам. Той ми каза, Асенчо, ти щеше да умреш. Стъклата отиваха към мозъка ти. Бог ме избави от смъртта за 3-ти път. Останах още 3 дни в болницата и след това ме изписаха. Баща ми намери линейка и ме закараха вкъщи, защото не можех да ходя. Бях 1 година и 10 месеца в инвалидна количка.
Баща ми се грижеше за мен. Изпаднах в дълбока депресия. Плачех за загубата на моя приятел. Дяволът постоянно ми говореше: няма да се оправиш. Така ще си останеш. По-добре се самоубий. Нямаш причина да живееш. Плачех ден и нощ почти цяла година. Обвинявах себе си за всичко. Един ден ми писна. Казах си: не искам повече да живея така. В този момент във Фейсбук ми излезе библейски стих. Еремия 33:3. Извикай към мен и ще ти отговоря и ще ти покажа велики и скрити неща. Това ме насърчи. Казах: Господи, доверявам ти се. Вярвам, че ти ще ме изцелиш. Започнах да се моля с молитвата Отче наш. Докато се молех, започнаха да излизат думи на покаяние. За първи път чух ясно Светия Дух, който ми каза: помниш ли, когато щеше да убиеш онова момче пред мола, като му сложи нож на врата? Аз плачех и казах: да, направих го. Той ми каза, че ме е спрял чрез моите приятели. След това ми даде слово от Притчи 18:24. Човек, който има много приятели, намира в това погубването си, но има приятел, който се държи по-близо и от брат. Тогава чух ясно: аз съм твоят приятел. Разбрах, че Исус и Светия Дух са моите приятели. Доверих се напълно на Исус. Няколко дни по-късно, около 23 часа, се молех и казвах: Господи, не знам кога ще ме изцелиш, но ти вярвам. В този момент Исус ме посети. Той дойде и ме докосна. Бях обърнат настрани. Когато ме докосна, подскочих около 2 метра и седнах върху краката си. Първо се уплаших, но след това почувствах мир, радост и любов. Кракът ми изштрака силно. Усетих как костите ми си застанаха на мястото. Лекарят ми беше казал, че ще са нужни между 6 месеца и 1 година, за да се съберат костите. Но когато Исус ме докосна, всичко се намести. Събудих баща ми и му разказах всичко. Помолих го да звънне на лекаря. 5 дни по-късно отидохме на преглед. Направиха ми снимка на крака. Лекарят погледна, обърна екрана и каза учудено: кракът ти е прав като свещ, нямаш проблем. Не знам как е станало. След това добави: сигурно онзи горе го е направил. Днес съм добре. Ходя. Свидетелствам за това, което Исус Христос направи в живота ми. Благовествам на хората за Божията любов и върша това, за което Той ме е призовал. Призив за приемане на Исус Христос. Ако слушаш това свидетелство и усещаш, че не е случайно, ако в теб има болка, празнота, страх или усещане, че си изгубен, искам да знаеш нещо ясно. Исус Христос е жив. И Той може да промени и твоя живот, както промени моя. Няма значение какво си правил. Няма значение колко си падал. Няма значение колко далеч си се отдалечил. Бог не те е отписал. Ако искаш днес да приемеш Исус Христос за свой личен спасител, ако искаш прошка, ново начало и истински живот, те каня да се помолиш с мен точно сега, където и да си. Не на глас, ако не искаш, но от сърце. Молитва за приемане на Исус. Господи Исусе, идвам при Теб такъв, какъвто съм. Признавам, че съм грешил. Признавам, че имам нужда от Теб. Моля Те, прости ми всички грехове. Вярвам, че Ти умря на кръста за мен и че възкръсна, за да имам живот. Днес Те приемам за мой личен Спасител и Господ. Предавам живота си в Твоите ръце. Очисти ме. Обнови ме. Води ме. Днес аз принадлежа на Теб. В името на Исус Христос. Амин. Ако се помоли тази молитва искрено, знай едно. Бог те чу. Ти не си същият човек от този момент. Това е ново начало. Намери Библия. Намери вярващи хора. Не върви сам.